Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! В следващите минути ще ви припомним някои от сериозните и несериозни новини, с които ви занимавахме през изтичащата седмица. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Седмицата започна с слънчева Коледа, разходки по главната, дояждане на сърми, гледане по телевизията на коледарски песни и насам вкъщи. Едни си починаха малко, други повече, а трети още си почиват и скараха по една отпуска на аванта. В сряда веднага ви попитахме как изкарахте празника. Първата новина дошла от наш зрител след празниците не беше много позитивна. Бай Коли от градина описа как е пътувал с БДЖ. Понеже дъщеря ми е Бургас, пътувам и с лака, с колата и ноче напрежение, друго ще търсиш място за паркиране и тем подобни както и да е, пък пенсионери какво толкова. Каруците на ЖП-то са битер за бракуване. Нашите български братя с обувките на облигалци се оставят патента на обувки, мръсни обувки и т.н. Туалетните дори няма чичурче къде да тичеш така, да натиснеш да си измиеш ръце или пък на туалетната да има и вода. Всичко изпономило както от джунглата. Друг наш зрител възрази на черноглеството и предложи свой прочит на обкръжаващата ни действителност. В Първомай, ако дойдете с автомобил, просто не може да паркирате около центъра. Всичко е заето, няма празно място за паркиране. И говорим, магазините са пълни с тока. С какви ли не лупанки, с какви ли не питиета, с какви ли не зеленчуци, с плодове цитрусови. Това е нещо, което го нямаше преди 30-40 години. Изобщо не можехме даже да си помислим. Може ли такова нещо в тази държава да има такива хора, като Бай Колюве? Жепето било такова, унабилово накова. Оперативните данни от диспетчерския център на електроразпределение Юг, част от ТВН, показаха, че в периода 23 декември-27 декември 2023 година клиентите, присъединени към мрежата на електроразпределителното дружество, са консумирали общо 134 804 мегаватт-часа електроенергия. Тези данни са по-ниски от стойностите за същия период на 2022 година, когато са консумирани 141 056 мегаватта или с 5-6 хиляди мегаватт-часа по-малко. Върховият товар по електроразпределителната мрежа през посочените дни е регистриран на 23 декември. Посочените оперативни данни не могат да се отнесат автоматично към конкретен случай, тъй като консумацията при всеки клиент е индивидуална. В първия работен ден от седмицата проверихме сигналите на наши зрители, че преференциалните карти за градския транспорт са поскъпнали с 3 лева и вече са 16, а не 13 лева. Оказа се, че се е върнала цената от 2022 година. През тази година е имало временно намаление с 3 лева и тъй като годината изтече, се възстановява цената от 16 лева. Обикновената карта за цялата мрежа остава 50 лева. Не се променя и цената на билетчето от 1 лев. През седмицата се е състояла тайно церемонията по връчването на наградите на Българската национална филмова академия. Единствен нашият експерт, професор-архитект Валентин Маринов, е успял да присъства на награждаването и да ни предаде директно от червения килим имената на някои от наградените. Ето кои известни български артисти получават Оскари за 2023 година. За най-добра главна мъжка роля Румен Радев за участие в сериала 17 мига от пролетта. Бойко Борисов за екранизацията на Есента на Патриарха по Габриел Гарсия Маркес.
Делян Славчев Пеевски за младият Чърчил, Костадин Костадинов за властелинът на копейките. За най-добра главна женска роля дават се три награди: Ваня Григорова за Жана Дарк от факултето, Корнелия Нинова за Желязната лейди, Майя Манолова за Спасяването на редник Шпагин. Специалната награда на журито се дава на нейно превъзходителство госпожа Елеонора Митрофанова за Митрофан и Дурмидолски в ролята на Дурмидолски Петър Волгин. Четвъртък беше публикувана важна за празнуващите заповед. Продажбата, хвърлянето и възпламеняването на бомбички, пиратки и други опасни предмети и запалителни материали на обществени места в Пловдив е забранена, съобщи заместник кметът по обществен ред и сигурност Ангел Славов. Той уточни, че забраната за продажба без разрешително и употребата на пиротехнически средства и взривни вещества, застрашаващи спокойствието, здравето и живота на гражданите, е регламентирана с наредбата за осигуряване на обществения ред. За нарушения на разпоредбите на физическите лица се налага глоба в размер от 500 до 1000 лева, на юридическите лица и едноличните търговци е имуществена санкция в размер от 3000 до 6000 лева. И този декември избрахме филибилия на годината, този път филибилийка. Повече от две десетилетия в края на годината Пловдивската телевизия прави допитване до своите зрители и избира истински пловдивчанин. Човек, който не е задължително да е направил нещо много героично и специално, но живее достойно, обичайки града си, уважавайки своите съграждани. По предложение на зрители на ПОТВ тази година определяме за филибилия на 2023-та Атанаска Адамова, майката на телевизионното ни семейство, както я беше нарекал някой. Атанаска е била дългогодишна библиотекарка. Вече пенсионер и на немалко години продължава да бъде навсякъде, където се усеща духа на Пловдив, на чествания и културни събития, да събира своите момичета от един уникален дамски пенсионерски клуб, наречен Блага дума. Тя чете всичко, което излиза написано за Пловдив и не на последно място не пропуска предаванията на Пловдивската телевизия. Когато страстите се нагорещат в някой спорт, тя е тази, която призовава да бъдем добри и да не се обиждаме. Тази година новото е, че имаме освен ценни книги, нещо ново в наградния ни фонд. Истински тъпан, осигурен от архитект Валентин Маринов. Идеята без него да наградим тъпанара на годината. Номинации не липсваха, но решихме с тази ценна награда да отличим един човек в новата категория глашатай на годината. Става дума за човек, който споделя с зрителите на ПОТВ малко позната информация и то от достоверни източници. Тоест бие тъпана, когато в ефир се чуе някоя от многото лъжи, които отекват без спир в публичното пространство. Пак по предложение на зрители, за глашатай на годината определяме Христо Николов, еколог, основател на Зелени Балкани, експерт по европейски политики, неуморен борец с фалшивите новини. В категорията филибилия на 2023-та от семейството на ПОТВ избрахме архитект Валентин Маринов за ценното участие в предаванията на ПОТВ за идеите, с които обогатява програмата и за цялостния му принос в архитектурата и културата на Пловдив. В категорията тъпанар на годината не стигнахме до единодушие. Очевидно, борбата за това звание ще продължи през следващата 2024-та. Атанаска Адамова, разбира се, беше пред екрана, гледайки любимата си телевизия, чухме първата и спонтанна реакция. Ма ти така ме развълнува, че не мога да кажа дума, нямам думи, за да говоря. Еми, това толкова ми е мъчно, че така се получава. Аз не съм свикнала да така да се говори и сега не мога да намеря точната дума. Аз благодаря, но не очаквах и не се надявам, не се боря за такива звания. Аз просто си обичам нашата телевизия и държа на нея и на нашите зрители, които се обаждат и се ги моля да бъдат по-благосклонни, по-добри в изразите, да намират добри, благи думи, както нашия пенсионерски клуб, моите момичета, да. Нещо е, сега не ми стигат думите. Развълнувана съм и не очаквах, че така може точно в идващата нова година. Нека да продължавам и да се чувам и да се срещам. Ох!
Новогодишната нощ на 31 декември на сцената на площад Стефан Стамболов в Пловдив в 22 часа започва официалната програма по посрещането на новата 2024 година. Водещ е Деян Славчев Дел. Първи в 22 часа стартира група 3 гайда, след тях в 22.45 на сцената се качва Ника. По традиция в 23.30 празничната атмосфера подгряват танцорите от фолклорен ансамбъл Тракия. Точно в полунощ, 0 часа, ще има заря. Изстрелването на илюминациите ще бъде извършено от две позиции синхронизирано. Пространството зад елхата на площада до община Пловдив и площадка на Хълм Бунарджика. В унисон с тенденциите в европейски мащаб за редуциране на шумовото натоварване върху хората и животните, при изпълнението на професионални пиротехнически илюминации се предвижда използването на така наречената тиха заря. Този тип фойерверки се характеризират с минимално звуково налягане, нищожни емисии на дим и преобладаващ светлинен ефект. Звездата на новогодишната програма, организирана от община Пловдив, започва своя концерт в 0.30. Ще видим наживо великолепната британска певица, музикант и диджей Соник. Съмнителна група софиянци, нарекли се жълти жилетки, и обработваха цяла седмица общественото мнение. Те клеветят държавния глава и го сравняват с Тодор Живков. Честни български граждани обаче, нарекли се червени жилетки, подкрепят Румен Радев и неговата политика. Те призовават да отбележим Коледа отново на 7 януари, заедно с руските ни православни братя, напук на украинците, които се подлъгаха да празнуват заедно с опадъчния западен свят. Софийският градски съд се е самосезирал след многобройните медийни публикации за тортата с парчета от паметника на Съветската армия. Формулировката е за садистично рязане на човешки фигури с особена жестокост. В същото време се появиха снимки на тортата, която са поръчали защитниците на паметника. Тя е с фигурата на Путин, като нарязването щяло да бъде особено внимателно, без да се компрометира фигурата на руския президент. За тържеството е била получена още една торта от неизвестен доброжелател. Множат се идеите. С каква фигура да заменим спорния паметник на Альоша? Има предложения Альоша да стане Васил Левски, Аспарух, Херакъл, Орфей, даже Фалос. Всяка от тези идеи обаче разделя обществото. Проучване на сайта новините Менте сочи, че единствената обединителна фигура е тази на Стоичков. Освен това има готов модел, който изразява радостта на Ицо след гола срещу Германия от световното 94-та. Предварително съгласие за спонсориране на скулптурната композиция са дали Kaufland и Winbet, при условие, че има съответните надписи на фигурата. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши обзорната ни емисия. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме в страницата ни в Facebook и в сайта ни POTV.eu. Видеоматериалите ни може да гледате в канала ни в YouTube. Очакваме ви и там. От новинарски екип и от мен Ивайло Червенков. Приятни часове с програмата ни.